Хайде, лек път. Обади ми се, като слезете от самолета. Откъде го измислиха този Истанбул сега? Хайде, майко, престани. Ако Бахар не отиде, нервният ти баща ще дойде тук. По-добре ли е? Хайде, ще изпуснете самолета. Виж го ти, много бързаш да ни изпратиш. Хайде, хайде, умръзна ми от теб, стига. Не е лошо да пътуваш веднъж на 6 месеца. Добре да се разходиш и да се разведриш. Чули? Аз ще дойда следващата седмица. Ужасен си. Сейхан, тръгвайте. И аз да си почина малко. Хайде, братле. Телефонът още ли е изключен, Бекир? Може да се го включи, ще проверя. Боже, най-сетне, умирам. Заповядайте. Моля. Благодаря. Отивам си в стаята. Не, бързо се обади на брат си. Заради теб му затворих 100 пъти телефона. Нямаше как да говори от толкова пазаруване. Краката ми. Ани, чакай вечеря. Боже. Ало, батко. Браво! Какво правите там, Зейнеп? Още не сме говорили като хората. Сериозно? Виж ти. Хареса ли ти хотела? Кажи. Добре. Какво следва в програмата? Току-що се прибрахме.
Сега ще се облечем, ще се гримираме и слизаме в бара. Яман ще дойде да ни вземе след малко. Тук наистина е невероятно. А после отиваме на вечеря с кака Гил. Дай ми го, не го отекчавай. Батко, утре сме на разходка по Босфора с Яман. Той има огромна яхта. А вечерта ни покани на ризото от тях. На ризото? Хубаво. Дали готви добре ризото? Дай ми бахар, миличка, после пак ще се чуем. Добре, батко. Бахар? Момент, мобилният ти звъни. Ти ли си, Яман? Току-що се прибрахме. Сега ще слезем. Ти изпи нещо на бара. Чакай, говори си, Яман. Имам работа, Зейнеп. После ще се обадя. Добре, идваме. Дай. Затвори, имал работа. Така ли? Май се разсърди, обади му се. Защо да се обаждам? Нали има работа?